И здравейте всичко, гледате, аз съм Barzaka и това е новата поредица, която обещахте да започна, и това е Amnesia The Dark Descent. Това е според мен играта, която е основателка на страшните игри с история. Чакайте само да пия вода и продължаваме. Тъй като има игри страшни преди Amnesia, но според мен това е основателката на страшните игри с история, защото това е първата, според мен, страшна игра, която заинтригува самата публика и всички хора, които обичат да играят игри. И да, нека да започваме. Start New Game. Да. Между другото, същите хора, които са направили тази игра, са направили Penumbra, на която Overture съм направил един клип. Направили са и Сома, която излезна на 22 септември и един човек ми я беше препоръчал. Направили са и... Чакайте, тук се движим, да. Да, мисля, че това са направили. Три пенумбри. Три пенумбри май имат. Аз съм Даниел. Къде съм? Аз съм Даниел. Окей. Добре, Данчо! Почваме ги. Давай, Данчо! Давай да ги мачкаме. Hello, it's me. Играл съм малко от играта, за да видя как върви и за да оправя звука, нали? Та съм намалил звука, за да мога да се чувам и аз добре. Аз ще ви кажа докъдето съм стигнал. С G вадим имаме ноутс, нямаме бележки. Така. Follow the liquid trail and find it. Добре, значи трябва да следваме това нещо, мисля. Ма кое е червеното или розовото? Чайте да пообиколим малко. Тук имаме малък лекичък спринт. Не можем да сравняваме обаче с Усейн Болт. Нали знаете? Какво е това? Tinderbox. С тап отваряме. Нищо не вижда. Ето го тук е Tinderbox. Вау, такъв шрифт не съм виждал. Ойо. Това ни показва колко гориво имаме в фенера, обаче аз нямам фенер, мисля. Тук имаме здраве и психика, окей. Какво? Да го палим, нищо да го паля. Да, това го разбрах вече, мерси. Това си го знам. Тук имаме свещник, значи по принцип не трябва да стоим на тъмно. Трябва да... това розовото трябва да следва. Уоу, леко. Сега тук май не се отваряше. Да, тук не се отваряше. Я не се стряскай. Както казах, трябва да вървим на светло, защото на тъмно ни става зле на психиката. Сега тук какво имаш? Тук май имаше Tinderbox. На Tinderbox мисля, че на български се превежда прахан, тъй като съм гледал други хора как играят играта и то с български патч. И да, явно се превежда прахан. Нямаме вече спринт, вау. Окей. Тук нямаше нищо, тук в гардероба май имаше Tinderbox, да. Много е важно да ги събираме тия Tinderbox, защото с тях палим фенерите и когато е светло, нашия приятел се чувства добре, когато е тъмно, но става лошо. Затова ще ни бъде даден и по-късно един фенер, който ще можем да използваме. Добре. Да, тук се спомням, че припадаше и после ставаше му лошо. Аз се стегай, пикля. Ставай веднага. Тук имаме следи. Да, ето до тук съм играл. За да проверя как върви играта и звука. Сега тук нямам представа какво правим. Това някакво тук руини.
Какво е ставало? Някакъв женски бой, тук бой с възглавница ставал. 100% съм сигурен. Да, и разбрах, че е така, дори да е тъмно, като се приближим до някое нещо, до някакво място и то автоматично ни става малко по-след, все пак за да виждаме какво правим. Когато имаме, ето, сега малко главополе, когато ни има нещо на нашия печага, е по-добре да гледаме към светло място. Това го знам. Аре, що пристъпваш толкова бавно? Тук има ли нещо? Уоу! Да, е това. Трябва да стоим на светло. Мерси за инфото. Сега как е нашия приятел? Леко главополе, окей. Поправяш се. Нищо ти няма, стягай са, пикло! Дошли сме тук да играем игра. Не тук да ми ревеш, че ти е лошо. Като те е лошо, ще дам един аспирин, няма ти е лошо. Ще ми следва той тук примерите на Лираза. Пикло. Старите архиви. Отиваме към архивите. Така. Отиваме към някакви архиви. С архиви. Добре. Добре. Книги. Добре. Айде страната му. Ето тук сега гледаме нагоре, да му лекне на нашия печага. What the fuck, този звук. Леко главоболие, нищо не виждам. Искам да попитам кога ще си получим този фенер, тъй като... Ти мен уважаваш ли ме? Добре. Искам да попитам това праханче. Аз ще си го наричам прахан, защото съм свикнал, като съм гледал 2-3 клипа и съм свикнал само да повтарям прахан. И знам, че трябва да внимаваме, тъй като навсякъде може да се крие този прахан. Трябва да сме много внимателни и прецизни, да гледаме навсякъде. На мен е малко тъмничко. Не знам за вас. Вече ми е по-светло. Мерси. Мерсаки! Гледаме светлината, олеквани. Тук какво има, не? Мерси. Тук няма нищо. Окей. Значи влизаме в тази става, всичко ще се случва явно. Какво да не припадаш пак? Ето го фенера, бе! Има малко гориво. С F, да, това си знам, че с F го таковаме. Взимаме си прахан. Тук е нещо, някой да ни остава подаръче. Между другото, горивото с течение на времето свършва, което на мен не ми харесва изобщо. Нищо, окей. Така. Тук е нещо, някой да ми остава подаръче. Не, пиклювци. Окей, олеква ли ти, брат? Стягай са! Чувам някакви вериги и си викам, какво е това, то било полулея. Окей, не ме стресирай така, бе! Ей! Пиклю! Обичам да повтарям пиклю, не знам що. Ето пример, къде могат да бъдат скрити. Тъй, че винаги разглеждаме навсякъде. Окей. Тук отдолу? Няма отдолу. Окей. Имаме гардероб с още праханче. Имаме печка. Може ли да си сгреем виното тук? Малко? Ехо. Добре. Добре. Тук няма нищо, нали? Да. Всичко се проверява абсолютно напълно внимателно. Ясно? Това е. Да, това е олиото. Аз олиото. Това е, да. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose.
you are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Окей. В момента аз пращам на себе си писмо. Вау! И в това писмо аз казвам на себе си, че трябва да убия някакъв си Александър. Александър или някакъв си там дъщофелник. Но през цялото време една сянка ще ме преследва, тя може да ме убие, такива работи. Но окей, приемам. О, това си го помислих за нещо, окей. О! What the fuck, man? Отиваме някъде, не знаем си къде си. Окей. Тук изглежда добре, честно казвам. В сравнение с някои места. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. What the fuck is that? Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brandenburg. Окей. Явно трябва да си иде на там, обаче това нещо не може да се оправи нито с ръце, нито с някакви си инструменти, тъй че явно трябва да се измисли нещо, с което да... О, здравейте, красавци! С което да... О, красота, мерси. С което да го премахнем. What? И това същото. Окей. Красота. Какво става тук сега? Тук имаме врата. Добре. Значи ми трябва ключ. Окей, а тук какво имаме? Лаборатория. Влизаме в лабораторията. Какво ще правим в тази лаборатория, бе? Я казвайте веднага тук. Трябва ми информация. Добре. Уоу. Тук е тъмно. Не ми хареса. Излизам. Съжалявам. I'm so sorry. Вънка съм. Добре, мисля първо да скачим по стълбите, защото... Добре. Да скачим по стълбите, тъй като... Тук не ми изглежда много добре. Добре, бе. Мисля първо тук да видим по стълбите горе дали има нещо. Закована врата. Там има... Тук няма нищо. Там не ми хареса колко е тъмно. Какво е това? Архиви. Окей, а насам какво имаме? Нищо. Окей. Нищо, имаме си праханче. Окей, колко праханчета имаме? 12... Имаме олио. Как сме? Добре, леко главоболе, ще мине. Отиваме в архивите. Да видим в архивите дали ще намерим нещо. Само да не е по-зле там от лабораторията, защото там изглеждаше все едно отиваме в метро. Не е зле, бе. То тук е много добре, бе. Какво е това? Рейер. Чувам някакви притеснителни звуци.
които не ми харесват изобщо. Да, знам как се влачи. Мерси. Нямам нужда от пояснение. Тук имаме листче. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Окей, наша е на някаква експедиция в Алжир. Тук не е толкова зле, бе. В някаква експедиция в Алжир или в... Чакайте само да запалим, така да се усети малко стаята, да ни олекне на нашия печага, че му става лошо. Тук има още. Тия не ми го четат този път. Добре. Мерси. Чакайте да видим в журнала бележки. Да, това са бележките, да. Добре. Some sort of... Така. Да, рафинерията. Пътя до рафинерията беше онова нещо, дето трябва сега да го разградим. Някакси. О, праханче. Мерси. Нищо. Тук ли нищо и тук нищо. Окей, мерси. Добре. Някой каза нещо. Някой каза нещо и това не ми харесва. Още листчета. Мерси. Това е 2 от 3. 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Нашия приятел, т.е. да, плюс тия, с които е бил, са намерили някакво място, обаче после накрая имало някакъв камък. Тук е друго място, тук е чуждо място вече. Имало някакъв камък, който накрая забил тях, там ги зачепил и натам има място къде ходим и насам. Какво избираме? Я натам първо да идем. Тук бяхме, да. Тук има ли нещо? Или е безполезна стая? Мерси, ле, изплаши му. Да си жив и здрав. То се отваря обратно. Да фък.
Така. Тук имаме ковчеже. О, добре, имаме олио за лампата, за фенера. Можем да си го пуснем. Тук сме на незнайно някакво скапано място. Пълна тъмнина. А между другото, тепърва цялата игра ще бъде цялата в тъмнина. Fuck you. Да бе, ние бяхме точно там. Кой умира, бе? Някой умира. Поне така се чува. О, мерси. Това ще ми помогне. Палим. Така. Да се чувстваме като дома си. На едно перфектно, красиво място. Първо насам. What the fuck, man? Нещо с роти, нещо стана. Та книга... Генгста! Как се изфърли? Окей, бележка. What the fuck? На това па му стана лошо, това па ще припада. Ама някакъв хиперпиян от опада. Пиян. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. What the fuck? My weakened body was heavy to carry. But I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Браво! Нашия приятел най-после някакви араби са го спасили, като са отместили камъка. Браво! Head is pounding and hands are shaking. Окей, на нашия приятел му става по-зле. Това е следващото ниво сигурно на Лошо ми. Мерси. Трябва да оглеждам много внимателно за тия праханчета и работи. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Какво това е? Тук има някакво... Не може да се чупи с ръце ми. Окей, нещо да използваме. Ето какво било. Това тук е било счупено. Мика, бе. Ще използваме някой стол. Мерси за идеята. Hello. It's me. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? Yeah. If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Dano. Окей, значи трябва да направим нещо, трябва да натиснем нещо, за да се чуе този звук, все едно някакви работи, нали, такова. Някакви вериги тропат. Мерси. Това никой не ми... What the fuck? Това няма да го чета. Не, мерси. Добре. Това е хубаво. Добре. Мисля, че трябва да действаме с книгите.
О, ето го звука. Добре, някъде другаде, да има друга книга някъде. А, ето. Вау! Яко! Мерси, бе. Окей. Листче? Няма. О, ето го ключа, бе. За минарната. Някой разби вратата. Това не ми харесва. Някой разби вратичката ми. Тук имаме огън. Може да си запалим огън. Не, мерси. Колко стана? И 45. Окей. Мисля това да бъде за този клип, тъй като 25 минути снимам. Добре, хора, това ще бъде за първият епизод на Amnesia The Dark Descent. Дано да ви е харесал, благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия. Играта много ми хареса, тъй че задължително продължаваме поредицата. Благодаря, че гледахте, не забравяйте да се абонирате за още клипове и ако ви е харесал клипа, натиснете лайк. До скоро!